По думите на главния прокурор Иван Гешев, симбиозата между криминални авторитети, осъдени лица и издирвани от Интерпол е насочена срещу институциите и срещу държавата в противоречие с интереса на хората. Няма да позволя не само да се засягат интересите и сигурността на хората и на народа, но и на магистрати и съдебни служители от организираната престъпност, те да бъдат заплашвани, върху тях да се оказва натиск, върху вътрешните убеждения. По случая са обвинени две лица, като едното е напуснало страната, а другото е вече задържано. Разкритията идват след акция, при която са открити пластмасови контейнери с кокаин, пари, аудиозаписи, в които се споменават политици и журналисти, а заедно с тях и списък на магистрати с длъжностите, които заемат, допълни говорителят на главния прокурор Сийка Милева. Листът съдържа списък на колеги, съдии, прокурори и следователи, които са от бившите специализирани структури, които вече са закрити, както и длъжностите, които към настоящият момент изпълняват. От записите става ясно още, че са събрани 400 000 лева от криминално проявени за отстраняване на полицейски служители. Директорът на Националната полиция беше категоричен, че ще защити своите подчинени. Ние ще бъдем нетърпими към всеки един от тях и няма да позволиме със средствата, които те придобиват от престъпност и дейност, да ги влагат в отстраняването на определени служители, които не са им удобни. След разкритията, ръководството на Софийската градска прокуратура също обяви, че ще окаже пълно съдействие на магистратите, които към момента чувстват, че към тях е отправена заплаха върху живота и тяхното здраве. Смея да твърдя, че в Софийска градска прокуратура към момента не е оказано влияние абсолютно на никой следовател или прокурор по отношение на водене дела и формиране на вътрешно убеждение. Ще подкрепяме това до края и ще извършваме абсолютно всички действия за разкриване на обективната истина и ако има доказателства, такива какъвто изисква процеса, съответно за предаване на лицата на съд. Главният прокурор Иван Гешев обвърза разкритията с закриването на специализираната прокуратура и допълни, че за да има реални инструменти за борба с престъпността, трябва да има качествени закони.